Не е нужно да прекарате часове сред природата, за да изпитате ползотворния ефект от връзката си с нея. Ambience TV е създадена за това. Телевизионният канал ви улеснява да насочите вниманието си към красотата на природата и да се отпуснете за кратко, за да се освободите от стреса, преди да продължите с деня си. Търсете Ambience TV в YouTube. Здравейте, уважаеми зрители! Започва предаването Видимо и невидимо с рубриката Абордаж. Аз съм Васил Данов. За да се абонирате за нашия YouTube канал, сканирайте QR кода, който виждате на екрана. Днес наш гост е доктор Иван Анчев, политолог, дипломат, специалист по международна и национална сигурност. Доктор Анчев е роден в София, завършва политология в Софийския университет Свети Климент Охридски, след което специализира в областта на международната сигурност и противодействието срещу тероризма. През 2000-та година той завършва Академията на ФБР в Куантико, щата Вирджиния, и като дипломат в посолството на Република България в Съединените щати отговаря за правоохранителните връзки между България и Съединените щати, а по-късно по същата тема е отговорен и за отношенията на България с Мексико и Канада. През 2016-та година заема длъжността генерален консул на Република България в Чикаго. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Нека да започнем, ако не възразявате, с най-актуалния момент. Преместването, демонтирането, спрялото демонтиране, приказките за връщане, цялата тая пародия, която се разигра около демонтажа на отдавна закъснелия демонтаж на паметника на Червената армия. Какво е вашето становище по този въпрос? Моето становище като граждане е, че този демонтаж трябваше да се случи много-много по-отдавна. Да. Още наравно с премахването на паметника на Ленин в центъра на София, защото за всички е ясно, че това не е войнишки паметник, че да. Това не е културно-историческа ценност, а това е един тотем, един знак, един символ на доминацията на Съветска Русия върху България. И не случайно, не знам дали на мнозина е направило впечатление, но на мен ми направи впечатление, че фигурата на солдата, която е централната в цялата композиция, почти две глави по-висока от заобикалящите го отляво и отдясно българин и българка. Тоест, има дори на едно подсъзнателно ниво внушение, че българите като народ са под човеци в сравнение с богатира Витяз, който се е изправил насред София. На всичко отгоре вдигнал и Шпагин високо в небето на София. Така че премахването на този символ не само, че е закъсняло, то е наложително. Защото по този начин ние, макар и 35 години по-късно, ние твърдо показваме нашето откъсване от империята на злото и нашата принадлежност към европейската цивилизация, там където е мястото на България, където българското общество винаги е било, но е било прекъснато на 9 септември 1944, това е европейско развитие на нашата нация. Забелязахте, нали, със сигурност, колко изпълзяха, колко защитници на историята, на правото на друга гледна точка, на това, че това е културен, не знам какъв си паметник. Погледнете, политическите сили полудяха в парламента, стигнаха до бой, до размахване на юмруци. Президента също се закани, че няма да позволи, няма да допуснат. Тоест изведнъж всички бяха активирани. Толкова ли са много в нашата страна културните, напреднали, успели, богати хора, на които този паметник им е мил? Какво стана? Аз мисля, че това си беше чиста хибридна операция. Кажете вашето мнение. Парек Саланс, цялата руска дейност в България в момента, на дейността на Руската федерация, тя е базирана на основните принципи и правила на хибридните атаки, на хибридните операции спрямо в България. И тук не говорим само за различни асиметрични заплахи от чисто терористичен вид, като отравянето на Емилян Гебрев, като взривовете във военните заводи, в които аз съм убеден, че има място и роля ГРУ. Така е. Това са едни асиметрични заплахи, които нашите правоохранителни органи трябва да разследват издълбоко. Уви, те не го направиха това през годините назад, но на една друга плоскост ние виждаме една
засилена хибридна активност на самото руско посолство в, в България, което трябва да се признае изпълнява много добре своите задачи, своите функции, имайки помощта и подкрепата на българската пета колона, руска пета колона в България, това става далеч по-лесно. И всички тези, които ги видяхме да са защитниците на Моча, те по един или друг начин трябва да оправдават благоволението, което целят и което получават от Русия, защото в противен случай те биха били станали непотребни. Както видяхме, че да речем един Волен Сидоров като партиен лидер, който вземаше една много силно проруска страна, след поредица негови политически или по-скоро криминални прояви, помним в надфис и така нататък, той просто беше изритан извън борда, извън каруцата на руската пета колона, защото просто в име стана видно за неговите кукловоди, че този човек вече е непотребен. Но вие сте забелязали, но искам да обърна внимание на зрителите. Как изведнъж целият този електорат на Атака безшумно, тихо, но като по команда, като на военно подразделение, веднага се преля при Копейкин? Да. Аз имам една друга, едно друго виждане в чисто политически аспект, че електоратите на БСП и на Възраждане, те са сродни и в един момент ще почне да има противоборство, защото госпожа Нинова според мен допусна тази политическа грешка, че от една лява, доколко била лява партия БКП-БСП е съвсем друга тема на разговор, но от една условно лява, партия при Станишев, дори ако ще и при Михаил Миков, да, когато дори при Станишев имаше някакви заченки на, евролевица, евролявата. Към социал-демокрация. От европейски тип, да, от европейски тип. В момента при госпожа Нинова последните години е абсолютно видимо нейното желание да отиде на дясно консервативно националистическия фронт, където е, където е Възраждане, където са тези от Атака, за които говорим. Така че електоратите на БСП и на Възраждане, те са или много близки, или потенциално да се слеят. Да. Там някъде е електората на подкрепящ президента Радев. Така че в един момент ние ще видим, може би ще бъде в следващите една две години, едно много силно противоборство вътре между тези лидери, които в момента са на терен, на политически терен, предвид Костадинов, Нинова и Радев, те ще се бият, образно казано, за един и същи електорат. Защото местните избори показаха, че този електорат не е безкрайен. Той има своята строго ограничена роля някъде около 10-15% от обществото. Нека да отчетем, че там има едно ВМРО, което патриотарски, също проруска партия с ръководство, зависимо от държавна сигурност. Вижте, аз считам себе си за човек патриот, аз обичам България, за мен България след моето семейство е на първо място, но мен в момента ме е срам да се нарека патриот, именно поради хора като Костадинов, като Каракачанов и всички тези, които, като Сидоров, които зорлем и силом отнеха красотата на тази дума. Красотата на една друга дума, Възраждане, един от най-достойните периоди в нашата история. Да те срам да говориш за Възраждане именно поради тази политическа сила. И това не само поради техните хулигански прояви, които те правят, които са недостойни за който да било човек, който претендира да се занимава с обществена политическа дейност, а най-вече заради позициите, които са ясно антибългарски, те са ясно антибългарски, защото няма как проруска позиция да бъде равна с пробългарска. Да. Всичко, което е проруско, то е в един момент антибългарско, защото който познава историята на България, много добре знае за ролята и на Руската империя, и на Съветския съюз, и на Руската федерация, не само в нашето историческо развитие, в най-новата ни история, а и дори да се върнем назад с няколко столетия назад, всичко е ясно и много видимо. Така е. Така, нека да погледнем този въпрос, този момент с хибридната война, за това, че днеска сме 665-тият ден от началото на войната на Русия срещу Украина. Направиха всичко възможно и московските стратези, и българските им съюзници у нас и на Запад да натикат информационно войната в последните ниши на своята политика или когато я обсъждат да ни подхвърлят така залъгалките, че ето Съединените щати са казали, че няма да отпуснат средства, западните общества са дезориентирани, тази война е омръзнала, уморени са всички, дори украинците, и тя на никъде не отива. Тоест, подготвят ни за това, че евентуално Запада трябвало или отделни негови политици да принудят Украина да преговаря при сегашните условия, т.е. условията на Путин. Вие как оценявате в момента състоянието на бойните действия, развитието и на политическата обстановка в и около Украина?
Ако позволите преди бойните действия да спрем на тях, да малко да разгледаме хибридността в цялата тази война, защото освен преките бойни действия, които се водят, аз не съм военен човек, моята специалност е в по-друга сфера, но определено се интересувам. Живо се интересувам как върви войната в Украина. 100% съм на страната на украинския народ, на украинската държава. Това е извън съмнение за всеки цивилизован човек. Но да погледнем хибридността. Най-малкото преди два дни имаше тази прословута пресконференция на Путин. 4 часа и половина продължила. Ето това е един прекрасен пример за хибридно мероприятие. Първо, нека припомним, че когато войната започна и предишната година, 22-а, когато войната не се развиваше според очакванията на руската страна, такива пресконференции нямаше. Така е. Сега, когато забуксува украинското контрнастъпление, първо според мен това беше грешка на украинската страна, че те го преекспонираха. Те месеци наред говореха, чакайте сега и видите какво ще стане, като започне контрнастъплението. Не бяха постигнати тези очаквания, които самата украинска страна подгря, нагнети в обществото, в съюзниците, в политическите ръководства на съюзническите държави. И в един момент руската държава, руските агресори се оказаха в една почти печеливша роля. На която отбрана. Да покажат, че ето вижте, тук голямата помощ на Запада не даде никакви резултати. Ние удряме и разбиваме танковете Леопард, едва ли не като консервни кутии. Върват такива кадри, те може са само два танка да са поразени, но върват такива кадри през по руската телевизия. Всеки, който е запознат с руската, действително знае, че там телевизора определя съзнанието на нацията. Тази нация изпадна в една бесовщина, това по Достоевски, това е дума, която Достоевски казва, не я казва Иван Анчев, в една бесовщина, която визира тази война и войнолюбството в цялата нация. И по този начин се създава едно впечатление, че нещата в Украина не върват. Да, със сигурност там има трудности, но още по-лошо, създава се впечатление, че Русия иззема стратегическата инициатива, което е много голям проблем в момента пред цялото западно общество, защото това води единствено до все по-силни гласове за сключване на някакъв мир, който няма да изгоден не само за Украина, той няма да изгоден за западно-християнската цивилизация, към която ние принадлежим и слава Богу в момента също сме на правилната страна. Атаката на Хамас срещу Израел от 7 октомври, според мен това е пар екселанс един опит на Москва, успешен. Много успешен опит, да отвлече вниманието. И аз го казах това в други студия веднага след 7 октомври, като бях канен, че най-големият печеливш от тази варварска атака на 7 октомври е не друга Москва. Да, Хамас имат своите сметки за уреждане с Израел, с еврейския народ, но едва ли те са предполагали, че толкова много ще налеят вода в воденицата на Москва, и аз не изключвам да има някаква договореност през Иран, които са де-факто ръководителите на Хамас, да се предприеме тази атака. Точно в този момент. Точно в този момент. Място, да. Защото какво виждаме днес, от сутринта има конкретни изявления на президента Зеленски, че има недостиг не само на постсъветските снаряди, които са 155 мм, 152, но и на тези, които са вече по натовските стандарти, 155, защото те са, голяма част от тях са отклонени за Израел. И това е напълно разбираемо. Израел също в момента се бори за своето оцеляване, за своята право на живот. Така че хибридността, тя е навсякъде, и руснаците са царе в това нещо. Не може да им се отрече. Още от комунистическо време, когато нямаше такава среда на социални програми, като Фейсбук и така нататък, още тогава те бяха много-много добри в дезинформацията под формата на различни медийни проекти в Западна Европа. Много добри. Да. Аз ви помолих и вие гледахте предишното наше предаване, и като дипломат, и като политолог бих искал да ви помоля да коментирате тази новина или факти, които излязоха от това нашето студио, че фактически България, все пак царство България, през декември 1941 година реално, де-факто, не е обявило война на Съединените щати и Великобритания. Състоял се е половината от събитието. Има решение на Народното събрание,
т.е. на законодателната власт, но изпълнителната власт не е привела. Липсва документа, да. Да, кажете ви вашето мнение. А, вижте, това е една много интересна гледна точка. Признавам, че за първи път я видях във вашето предаване. Аз съм човек, който отраснал в онези времена, когато ни осъзнателно ни промиваха мозъците за двойния освободител, Съветския съюз, за войната, която сме водили, великата отечествена символичната война. Така че признавам ви, не съм поглеждал от тази гледна точка. Това е много интересен момент и чест прави на вашия гост, който го е изследвал. Това е нещо, което българската историография, българската архивистика, пък защо не и българската държава в лицето на МВНР, трябва да излезе с подобно становище, защото ние сега знаем най-вече за това как съюзници са бомбардирали София. Да, това е факт, не може да се отрече, но малцина знаят, че това е именно по внушение на Сталин и по желание на Сталин са тези бомбардировки. Те не са така от само себе си появили се от някъде си. Така че има много неща, които ние трябва да сложим ясно на масата, да дадем конкретните отговори къде, кога, какво се е случило и да почнем да учим нашите деца, сегашните и бъдещите поколения на истинската история. Защото все още има една сива зона от около 40-та до към 50-та година, която не се изучава много в българските средни училища. И висши, разбира се, да. За висшите училища, може би, важи правилото, което му е интересно да чете, но важното е да се тръгне още от средното училище, от основното училище. Би трябвало да подготви тези. Трябва да има своите отговори на всички тези въпроси. Да. Така че ето това, тази тема е достойна за един млад изследовател да направи своята дисертация върху нея, примерно. Да види, това е точно дисертация, да се каже на научен език какво, как е било, да се изведат приносите, които са за нашата история и така нататък. Не ви ли се струва, че ако бъде разроена тази тема и ако наистина, защото аз не казвам априори, че това е така точно, както тези изследователи са го извадили, може да има в откраднатите, в отвлечените от Съветската армия наши архиви, да има документи, до които ние вече толкова години не се 80 до година ще станат. Тоест, историята ни в този момент, новата ни история, да бъде редактирана, да не кажа пренаписана, защото този факт отприщва много други разсъждения. Когато България е поставена на подсъдимата скамейка и съседни държави искат отделни парчета, защото сме били фашистка държава, защото сме обявили война на великите демокрации, сега се оказва, че тези хора тогава не са никак били глупави. Те са направили, за да удовлетворят исканията на Германия, един театрален жест в парламента, но по-нататък войната не е обявена. Вероятно ще се появят или трябва да се появят някакви тълкования, но те обръщат политиката тогавашната вече, тя да я гледаме по друг начин. Така ми се струва. Аз имам високо уважение към българските държавници до 9 септември 1944, защото макар и в едни много трудни времена, те са успели не само да запазят целостта на България, но и да увеличат територията и Крайовската спогодба, какво е. Това е един апотеоз на българската дипломация. И в същото време след 1944 година ние тотално и грубо предаваме нашия суверенитет. И тук не говорим за доктрината Брежнев. Доктрината Брежнев идва много по-късно. По-късно, да. Много по-късно. Нали, доктрината на ограничение суверенитет. Ние де факто ограничаваме нашия суверенитет почти още на 9 септември. С всичките тези молби, които отправя Димитров към Сталин. Моля ви, спрете да грабите, моля ви това, моля ви онова. Да, да. Това какво говори? Това отговори за тотална липса на всякакъв суверенитет. Армията след 44-та е обезглавена, националният елит е избит буквално. Да. И в един момент идват едни хора, до вчера овчари, с трети, четвърти клас, половината от министрите, второто правителство на ОФТ са с четвърти клас. Да. Знаете, че тогава се променят изискванията за заемане на административни длъжности и позволяват на четвъртокласни отделения да заемат ръководни министерски длъжности. Позволете само да припомня, нали, Гешев, големия полицай Никола Гешев, преди това ги нарича кундурджи. Той подигравател, Те са такива. Може би едно от малкото изключение е Трайчо Костов, който е бил стенограф в Народното събрание, затова са го обесили. Да, но всички останали, един Антон Югов, той е пишел с правописни грешки. Mm-hmm. Има негови, той е бил министър на вътрешните работи, има негови резолюции. Да. Връщам се на това, що касае нали, България и нейния суверенитет. Съветският съюз не е само, че открадва българския златен резерв, не е само, че изнася 90% от българските промишлени предприятия. Ние сме имали развито самолетостроене по времето
до 9 септември. Изнася тия заводи, после ги препродава на тройна цена. Не само, че изкупува българския тютюн, уран, памук и каквото щете. Памук, между другото, е много важна съставна част за производство на барут. Вие като военен човек го знаете това нещо. На безценица. А те изнасят и нашите архиви. Които Путин си позволи да каже: внимавайте какво искате, защото не знаете какво може да излезе от там. Ами, аз също не знам какво може да излезе от там, след като тия архиви вече 80 години са в руски ръце. Да. И тук идва моето огромно съжаление, че ние изпуснахме един, според мен, прекрасен шанс, един много малък времеви прозорец, от историческа гледна точка малък времеви прозорец, 10 години. Това беше времето на безпътицата на Русия от 90-та, от падането на Съветския съюз до 2000-та година, когато Путин вече започна да бъде в... Монтираха го за президент. Тези 10 години на безвремие, 90-те години на безвремието при Елцин, има една забележителна книга на Михаил Зигар, на всеки я препоръчвам, всички са свободни, които точно описват времената на Елцин, за каква безбрежна корупция става просто, за каква абсолютна безпътица вътре в елита, политически елит на Русия, на Руската федерация става въпрос. Тогава ние е трябвало да успеем да придобием, да премахнем паметника още тогава. Да. Имаше опит. Между другото, но тогава посланник Авдеев с голи гърди го защитаваше 97 година. Но можеше да се опитаме да си вземем обратно нашите архиви. Дори на цената на някакви, защото те бях казали, че примерно $1 на лист или там някакви пари. Ма те по-късно мислят, ги казвам. По-късно. Да. Тоест ние тогава изпуснахме един прекрасен времеви период, но ние бяхме също така ангажирани с нашия си преход, нашия подменен преход, всички тези ченгета, които и то не офицери от Държавна сигурност, а агенти на Държавна сигурност, повечето от тях на 6-то управление на Държавна сигурност, бяха внедрени в ръководството на демократичните сили по това време. Просто ние не виждахме тогава, бяхме точно като онази песен за мишлетата, нали помните, имаше една такава за мишлетата, досиетата и така нататък. Изпуснахме наш исторически шанс тогава да вземем това, което си е наше и което ни се полага. Сега абсолютно според мен късно. Миналата година с указ на Путин бяха засекретени за още 40 години всички документи и материали, свързани с Втората световна, наричана от тях Велика отечествена война, така че след 40 години евентуално може някой, който иска да прочете нещо, за жалост. Да, но аз не вярвам. Тази държава е тръгнала, уви, по надолнището. По надолнището, това си е техен руски проблем, но уви, те са с такъв тип мислене, бесовско мислене, за втори път го казвам в вашето предаване, че те са готови да завлекат целия свят само и само да бъдат всички като тях. Бедни, нещастни, озлобени, невярващи никому и се чудат как може човек да живее в свободен свят, да обича ближния си, да обича съседа, да обича хората, които са различни от него. Това за тази безпросветна тълпа, която е в основната си част в Руската федерация, не виждам как е възможно. Благодаря ви. Благодаря ви, доктор Анчев. Позволете няколко думи за финал. В края на годината политици, журналисти, електронни и хартиени медии спорят кое словосъчетание да бъде обявено за дума на годината. Знаете това. Аз предлагам фалшивата конструкция, наричана друга гледна точка, да бъде обявена за дума на годината. А всъщност през настоящата, но и през миналата година, безброй пъти бяхме облъчвани с хибридна, идеологически отцветена и откровено антибългарска пропаганда, маскирана като друга гледна точка. Тази друга гледна точка непременно трябвало да се да присъства в модерните либерални и демократични медии. Така било и в страните от Европейския съюз, че даже и в Съединените щати. Трябвало да се сблъскат на равни начала, противоположни мнения и негово величество, зрителят, читателят, слушателят с ума и сърцето си, щял да открие истината и да стане свободен, мъдър и себеуверен. Позволете да възразя, че нито ми е плуралистично, нито ми е реалистично. През Втората световна война по Московското радио нито веднъж не са давали думата нито на Адолф Хитлер, нито на доктор Гьобелс.
В държавното радио и във вестниците на хитлеристка Германия не са пускали речи и статии на съветските пропагандисти. Нито по Гласът на Америка или в Нью Йорк Таймс са пускани статии, записи и интервюта с хитлеристки главатари или с японски министри, генерали и адмирали. Какво стана сега? Някой се опитва пак да ни излъже, да подмени понятията, ценностите, темите и темите в живота ни. Но нека да припомня, че още преди 2500 години древнокитайският мъдрец Конфуций ни е предупредил, че когато думите губят смисъла си, народите губят свободата си. На път сме да загубим свободата си за пореден път. Ако смятаме, че насилието в Народното събрание на малка креслива групичка небългарски депутати е проява на плурализъм и отстояване волята на техните избиратели. Не е друга гледна точка, а подмолна, вражеска, психологическа диверсия, честото повтаряне на опорни точки, измислени от стратезите на хибридната война в Кремъл. През тази и през миналата седмица неведнъж чухме упреци и заплахи, отправени покрай закъснялото с три десетилетия демонтиране на унизителния, нескопосен и примитивен тотем на червената армия окупаторка. Като друга гледна точка бяха произнесени хибридни тиради, с които три десетилетия ни облъчват червени исторически бабички, пенсионирани даскали по марксизъм-ленинизъм, истерични фюрери на небългарски политически и неправителствени партийки, съюзчета, сдруженица и безкраен брой от уж доброволни обществени организации, пръкнали се в резултат на организационни и финансови усилия на партията Майка, създаден уж от дядо Благоев през далечната Бузлуджанска 1891 година. Партия, чието незаменими отрочета все още се смятат за абонирани за истината и ужасно се гневят, когато обществото, държавата, Европейския съюз и даже НАТО не чуват яростните им тиради. Слава Богу, че така наречената парламентарна опозиция получава противоречиви сигнали от работодателите си и понякога ту излиза от Народното събрание, ту се втурва да ваха с юмруци, да троши микрофони и да къса кабели на акустичната система. Така реформаторското мнозинство получава по няколко поне свободни часа за делова активност, за да приеме важни закони, решения и даже промени в Конституцията. Какви са тези и колко си струват тези промени, ще разберем съвсем скоро. За сега нека да благодарим на пишман патриотите, които лаят, но не хапят. Реформаторското правителство за сега стъпва внимателно и доста разумно. Дай Боже да изкара още някой месец, за да свърши още малко полезна работа. После ще теглим чертата и ще кажем сполай ви или по-скоро махайте се. Самите ние за сега можем да направим нещо малко, но твърде ценно. Да не даваме ухо на путинистските лъжи, маскирани като друга гледна точка. Защото който не знае на къде върви, обикновено стига другаде. Това беше всичко за днес във видимо и невидимо, уважаеми зрители. Благодаря ви, че бяхме заедно. Не забравяйте да харесате и да се абонирате за канала ни в YouTube, както и да споделите видеото във Facebook. Можете да ни гледате по национална телевизия ВНТ, канал 6 Сливен, телевизия Стара Загора, канал Фокус Севлиево, Пловдивската обществена телевизия Тракия, ТВ Видеосад Велико Търново, КИС 13 Русе и БАЦ, ТВ Петрич, където видимо и невидимо се излъчва всеки делничен ден. Довиждане, до следващата ни среща!